Здравейте, приятели на розите! Днес ще правим нещо много вълнуващо. Ще присаждаме роза на шипка по класически метод в кореновата шийка на шипки, които съм си гледал с аксия. Надявам се да ви хареса това видео. Аз съм аматьор, не се занимавам професионално с това, но горе-долу са ми ясни вече нещата. Заповядайте! Ето тази розичка, прецъфтяваща, ще си вземем за калем. По всички правила трябва да си е прецъфтяваща розичка. Ето тук ще отрежеме. Това е недостатъчно, защото ни трябва само една пъпка. Си харесаме една хубава пъпчица. Ето тази е леко надула, харесваме. И ще я присъдиме на шипчицата. Ето е шипчицата. Малко се е вкоренила и в земята от саксията, ама няма да я махаме. Ще ви кажа защо, за да не прекъсваме сокодвижението баш сега, когато ни е най-нужно. Затова ще си работим ей тук на. Така, ножче за присаждане, което ще дезинфекцираме. Правиме Т-образа. Предпочитам да си правя Т-образи, когато е. Вижте как съм я засадил с шийката отвънка, за да може да се работи. Така. Имаме идеално сокодвижение. Ето. Сега, както виждате, аз не ги правя много бързо тия работи, защото не правят по цял ден това. Но ще схванете за какво става реч. Сега ще изтеглим пъпчицата. Както ви казах, прецъфтяващ цвят и леко надула ми е любимата ситуация. Ето, вижте ли как е леко надула. Тъй като ние сме аматьори, трябва да си избираме оптимални условия. Така. 45 градуса. Не така. Така. Тъничко. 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 Хоп. Вижте колко бавно права. Сега. Тази част не ни е необходима. Тук трябва да остане точно така малко дръвце отпред и тук да е като виличка. Пускаме в Т-образчето. Ето. Нали? И отрязваме отгоре. Така. Айде, ще сме модерни, ще използваме тия хубави ленти, парафинови. И вързваме на цяло. След 21 дни ще проверим какво е станало. И ако пъпката е зелена, ще сме успешни. Ако не, продължаваме да опитваме. Благодаря за вниманието и ако това видео ви е харесало, може да се абонирате за моя канал.